Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2018. Която току-що слезна от сцената на най-горещото турне, което подкрепя трета година българските изпълнители Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour. Как се почувства на финалния концерт в София? София си е София, каквото и да си говорим, емоцията тук е на върха. Наистина не мога, така като ме питат веднага след сцената, аз не мога да намеря дори подходящите думи. Много се изкефих, наистина. Изключително много голямо впечатление ми направи твоя аутфит тази вечер. Жестока си, има страхотни обувки. Разкажи ми повече за стайлинга, който си подбрала днес. Стайлинга е изцяло дело на майка ми, в смисъл такъв. Тя даде идеята за това нещо. Мама като цяло е моят личен стилист, ако мога така да го нарека. Мама, обичам те, благодаря ти. Аз много и се доверявам, защото има наистина много вкус и разбира много от нещата. Модела е от нея направен, просто ушит за мен и така. Вие сте талантлива фамилия. Ами да, всеки е в изкуството сме супер. Добре, София, загуби контрол. Кажи ми за другите градове и за най-интересният ти момент от бекстейджа, който си имала по време на цялото турне това лято. Да, всеки един град допринесе с нещо като енергия. Със сигурност ще я запомняш тук като всяка година. Много се радвам, че за поредна година всъщност съм тук и реално на това турне може да се види дори израстването ми, защото аз стартирах като наистина едно малко мише. Сега вече се надявам да съм доста по-голямо мише, за което много благодаря на организаторите. Наистина надявам се винаги да се срещаме. Песните ми имам чувство, че хората започват да ги обичат все повече и повече, което ми топли сърчицето. А като каза песни, аз сега обърнем внимание на това нещо. Върху какво работиш в момента и мислиш ли есента да ни зарадваш с някое ново видео? О, да, много скоро. В смисъл, надявам се края на другия месец. Парчето е готово. Трябва да снимаме клип. И много интересно, различно, наистина, като казвам различно, наистина различно от всякъде, като го погледнеш. А нещо ще ми издадеш, примерно, соло ли е, колаборация ли е? Соло е. В смисъл такъв, няма никой като глас да се е включил с мен. Но човека, с който направих парчето, е много талантлив. Горе-долу кога да го очакваме? До месец? До месец, да. Супер, нямам търпение да очакваме в студиото на The Voice. Сме готови за нови приключения. Хора, здравейте! В момента се намирам на финала на Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour. Аз съм Михаела Маринова и искам да ви кажа, гледайте The Voice!